Новата година да бъде пред вас светла и богата. Всичко, което виждате да ви е отворено пред вашите ръце и душите ви трябва да бъдат много честни. Амин да бъде. За да може... Сега на мен ми се падна честа на синдиката да дам подаръка, обаче така стана, че моят подарък остана вкъщи. Утре ще го дадат. Нали знаете, всичко е напрежение. 500 евро! Колко по 500 са? Здраве да еда път! Да може и пъкъри жена, за не е проблем. Где е синдиката, Артък? Сега това е ред. Аз съм ти дал подаръка. Сега нататък ви ти на който ти си изследваш. И моят къщи от Сашо. Хайде, седи, кочак. Поздрави всичките. Пожелавам на всичките щастлива нова година. Много пари, много късмет, много здраве, много щастие. Амин! Всички най-хубаво в живота. Пожелавам и на Сашо много шестици на училище. Искам да кажа и той на Сашо купихме ръколки, обаче те излязаха малки, на втори ще ги Покажете подаръка, не ставате. не дете, маратонка. Хайде, Сашо, ти си наред, брат. Кой е наред? Сега наред е малчето. Заповядай. Ела тука. Абе, ела тука, камерата снима. Обичам всичките, пожелавам на всичките нова година да сте живи и здрави. Кой е наред? Кой е наред? На кого подаряваш? Да заповяда кака Еми. На сцената. Сабрина да заповяда на сцената. Дай на името. Много здраве, щастие. Бебе има тя. Пожелавам. Много здраве, щастие. Щастлив живот на всички млади и стари. Да сте много щастливи. Ти на кого даваш подарък? На Златина. Така. Сакънама. За щастие. Абе ми шок, нищо чукаме ли? Нищо чукаме. Просто чука, абе чука една ножа е какво? Къде са ножа е какво се води? Отчура къде е отчура? О, де науча. Ми чури къде. Смятай ви се с госата да стига. Тебе и ти, смятай. Ти на мене? Аз съм. Идва бе. Това да се благодари, че тя се смирили се падна. Ти се благодари, че аз съм тебе жива и здрава и ви. Трябваш. Как да ти купя за вкуса нещо? Съдбата виж колко аз Ама иш на душена халбашиш, как искаш? Чакай, пожелание. Цялото ти семейство, децата ти. Много пари да печелите. Натраша, най-каната. Къща да купите. Амин. Може и тя страна да се Амо, ти си!
Къде на вас? Аз не. Ала ако нахтари бе, брат, ме стекера. Стоп, подаръка. Нали? Да. Сега пожелавам на всички Щастлива нова. Много денери за до година. за себе си ли? Любов страшния. Пожелавам най-много здраве. За тук ще прави любов. После вече то само си идва всичко на място. Лили Иванова да заповяда, моля. Къде сте, госпожа? Той кате, ама ни не параш чердена. Анде пара ми за Пожелавам на всички много здраве и щастие през 2014 година. Моя подарък пристига от България. Аз на ето давам това вече на всички. Доближи микрофона. Доближи микрофона. През 2014 година да са живи и здрави. Много любов, щастие и късмет. Най-много здраве да имаш. На мене ми се падна баба Силвия. Баба Силвия. Още много години да празнува с нас. Здрава до година, нова бека да взема. Заповядай, бабе. Me borenge, me caenge, me unuchkadenge, gono pudara chanta. Me borenge, birene, me kurdenge, psinenge. Bu sene kerdan nova godina toplandık, do godina pak da smi živi, zdravi. O devleta dilerim timenge, cinde toyente, mar kurdenge, sağlıkçı, kuyetçi, kısmetçi me desime no des. Най-важното ви рано, че ме надел хубаво. Раби ме корпунти ме не псини. Ади модел ме кабулетин ми това кача, или дедоват ме кабулетин. Ботко ми Реджеп, понеже го няма, той трябваше да подари подарък на Томито. Томито, ако може да заповеда. Томи Петрок, ела да снимаш, защото той на мен ще подари. Чакай, ма. Има ли батко ми Реджеп подарък към него? Взема ли? Не, Реджеп Ослески. Батко ми Реджеп, понеже не присъства, утре щял да му даде подаръка. Тук ли е подаръка? Тогава дай го ти на негово име. На Томито. На Томи Чинчи. Това е от на батко ми Реджеп подаръка за Томито. Keşke sağ ol kardeşim. Ben de yeni yılını kutlu ediyorum. Sağ olsun bu da veriyorum sana. Sağ ol. Bir küçük parça yap. Tomi. Bir küçük parça yap. 300 grama. 200 grama. Нека изпълни. Aç kutu samo malko. Za nešto zaradi. Ak seni ben çok sevdim delincesini. Bravo.
за подаръка. Сега искам да пожелая на всички щастлива нова година. Дано през цялата година всички да са щастливи. Дано всички да са усмихнати и без проблеми през цялата година. При мене да дойде Сонята от Белгия, моята сестра. Значи каквото самокат съм купен. Няма показвата! Няма! Всички да показахме, на те бомба. Искам ти пожелая на твоето семейство много здраве, щастие, любов и много успехи в живота. Най-вече здраве. На децата ти, на тебе и на мъжата и на всичките. Моят подарък е той за тебе. Заповядай. Мъж и жена, че с този часовник да се отмерваш най-хубавите мигове в живота. Честито нова година! Аз ви пожелавам много здраве, късмет и каквото се сбъднете в сърцето да стане. Като вода да ни върви тази година. И много се радвам тази година, че съм при братята си и при батковците си. При майка ми, при баща ми, при чичо ми. Много съм щастлива тази година. Браво! Амин! Цяла година много съм щастлива. Всичките нас сме щастливи. Да дойде баща ми. Петров!